Бугарската општина Белица е новиот типа партнер на Штип. Општината, која се наоѓа непосредно до Банско и има 9600 жители, е вистински рекордер во тој дел од Бугарија по искористување на средства од европските фондови. До сега само 1 милион евра се добиени за реконструкции на културни објекти, меѓу кои читалиштето Георги Тодоров 1885. Дополнително во моментов се работат на 2 други проекти со пари од ЕУ фондовите. Направихме една техническа документация за църквата Свети Великомъченик Георги, ето я, за реставрирането й, която документация послужи да се извърши основния ремонт в църквата. Един проект, който беше свързан пак с меки мерки, той е във връзка с изследване за осъществимост за развитие на ски туризма в курорта Семково, за да можем да привличаме вече инвеститорски интерес да прави това, за което ви казах преди малко. Белица е единствената општина во Европа каде на површина од 120.000 метри квадратни е изграден парк за рехабилитација на танцувачките мечки. В момента мечките са 28 на брой. Те са има и от Косово, има и от Гърция, има и от Украина и от България, разбира се. Така че това е една придобивка в туризма и паркът за реадаптация на танцуващите мечки в България се посещава през летния сезон, като се започне дори от пролетни, от април месец до 1 декември, оня ден затвориха врати. Текстилството е втората врска помеѓу Штип и Белица. По дрвната индустрија тоа е главната индустријска гранка во малата бугарска општина. Иако можности за работа и живот има, Белица ја дели судбината на останатите бугарски општини, кога во прашање е иселувањето. Зле е многу. Оти нема работа. Ами за жалост, както в цялата държава, имаме едно напускане извън държавата, поради доста причини, изцяло това са финансови причини. Младите хора напускат, но ние се надяваме те да се върнат отново в нашата държава и да работят за благото и благоденствието на както на нашия град, така и на цялата наша държава. Инаку општините Белица и Штип заедно ќе спроведуваат проект финансиран со пари од ИПА програмата во вредност од 406.000 евра. Истиот опфаќа реконструкција на читалиштето Георги Тодоров и реставрација на црквата Свети Власи на Исарот.